По последни данни на Института за пазарна икономика и Националния статистически институт, отнасящи се за 2012 година, преките чуждестранни инвестиции в областта са на стойност около 347 милиона евро, от които над 95% са концентрирани в Русе. В Крайдунавския град в момента има 10 сравнително големи външни компании, които инвестират в региона приоритетно в сферата на търговията, химическата промишленост, машиностроенето, като основен отрасъл е автомобилостроенето. През 2014 година много от тях увеличиха производствените си мощности. Считам, че има един много добър потенциал в сферата и на високите технологии, и в сферата на аутсорсинга, една нова за България индустрия. Считам, че Русинският университет една много добра предпоставка за това с оглед на отличните традиции в сферата на инженерните науки, отличните традиции, разбира се, и в транспорта. Дават много добра възможност да преоткрием потенциалите на Русе като инвестиционна дестинация. Пример за успешен инвеститор в Русе е известният като един от най-големите и най-добре оборудваните химически производители в Югоизточна Европа на бои, лакове и индустриални покрития. Производството е съсредоточено изцяло в Русе и осигурява работа на над 500 души. Според търговския директор Момчил Бояджиев, нашият град предлага много добри възможности за чуждестранни вътрешни инвестиции. Русе има много добра локация, много комуникативна локация. Голям град с потенциал да се развива. Имайки предвид факта, че от другата страна на реката е столицата на Румъния, ние сме много по-атрактивни. Момчил Бояджиев допълни, че в момента влагат много средства в развойна дейност и не спират да разработват и подобряват продуктите си. През 2014 година сме инвестирали около 600 000 евро в развитието и обучението на нашите хора. Тайната на успеха и оцеляването според Бояджиев се крие именно в непрекъснатото развитие и усъвършенстване. От общината не крият амбициите си след прехвърляне на собствеността на летище Штръклево, то да бъде разработено като конкурентоспособен карго обект. Това ще спомогне за развитие на логистичните, спедиторските и туристическите услуги, а това неминуемо ще доведе до по-голяма заетост и нови работни места.